обществото? Има ли такива? Как е според вас? Съгласен съм, че трябва да се колебаете. Трябва да са много внимателни с екстраполации, с извеждането на общи тенденции от частни случаи. Още повече, че в този конкретен случай истински ние нищо не знаем, освен фактите около трагедията. Знаем няколко неща. Първо, че този човек имал много големи дългове, поне като за него. 5000 лева, според колегата Людмил Кържилов, не са много пари да дължиш, но вероятно за човек от село Антоново беше, нали така? 5000 лева са страшно много пари. За съжаление за много хора 5000 лева са страшно много пари, но това е вменен мотив. Това е опитът ни да обясним едно действие, което е тежко разрушително и саморазрушително и което очевидно е много разстройва и стряска хората. Що се отнася до безутешното и безнадежно състояние, в което много хора се оказват и стават жертва на отчаяние, безпътица и безизходица, то е извън съмнение на икономически измерения, но също време има психологически измерения. Голяма част от хората в България, тъй като са хиляди, но не са над милион, тези, които трябва да обслужват кредити по-големи, отколкото са доходите им или които изсмукват целия им ресурс. Аз самия познавам такива хора, търсят по-конструктивни решения и насочват гнева си, така да се каже, навън към обществото. Напоследък банките е популярно да бъдат мразени, правителството традиционно е виновно, повече отколкото към себе си. И това веднага искам да кажа, че толкова доколкото не води до някаква форма на агресия, в протест беше по-здравословният вариант. Да. Най-разрушителният, най-пагубният вариант е да се обвиняваш за ситуация, в която си се оказва до голяма степен не по твоя вина. Няма да не вземеш заложници, да заложиш банки да разследва. Както пък се случи в началото на тази. Съвсем сигурно е, че промените в света са толкова динамични, че реалността ни изненада с толкова много нови неща, че огромна част от хората няма добри модели за обяснение на света, камо ли за справяне. Тоест те се подвеждат по простите обяснения или по модели на поведение, които казват популярни към момента. Например, да взема кредит. Да вземе всички го правят. Казвате по-добре да кажа, друг е виновен, не съм аз виновен. И така по-здравословно за самия теб, за обществото. Да, но извън съмнение, че започва в България да се възниква култура на себеобвинение. Тоест, вместо да имаме социална експлозия в кризата, както се случи да кажем в Гърция, ние имаме имплозия. Агресията се обръща навътре. Защо е така е много дълъг разговор. Защо е така? Най-голяма степен, защото възникна култура на, как да я нарека, на примитивен социален дървинизъм. Социалният дървинизъм е възглед за социалния свят, в който успяват по-пригодници. Той е по своята природа дълбоко фашистски възглед. Значи право има да живеят активните, интелигентните, оправните, в българския случай тарикатите, тези, които успяват. Останалите са дали на winners and losers, на успели и на провалени. За провалените няма място. Те са абсолютно извън уравнението. Няма политика за тях, няма загриженост за тях. Някакси културата на по-късно потребление, за която стана дума преди малко по повод на чипа, който си купил, не знам си кой държавен началник. Цялата тая демонстрация на благополучие, което има най-често материални измерения, но също време е свързано с власт и социален статус, кара огромни части от хората да се чувстват изключени. Защо ние така твърдите провалени? Това, за да го кажа, трябва да направя изследване в Гърция, каквото не съм правил да се признае. Добре, тогава ние защо сме толкова обърнати към себе си и търсим вината? Тази култура на себеобвинение, себененавист и себеразрушителност в много голяма степен, която първо ще виждаме нейните поражения, според мен е резултат от няколко развития. Разпадането и дезинтеграцията на социума, разпадането на обществените връзки, хората спряха да мислят за себе си като част от нещо цяло. Ние нямаме това органично преживяване, че обществото съществува. Да, но Гърция фалира държава за механичен спор от... Да, но обществото е това, което тръгва на държавата. Ти трябва да виждаш някой около тебе не като враг или като безразличен, трябва да го или като случайно пребиваващ в тази територия. Това, което трябва да се в началото. Хората срещу държавата. Да, а тук хората срещу... Тук самотният отчаян, безнадежден индивид се обръща срещу себе си, защото не вярва, че ще получи подкрепа. Значи, за да истината си, между другото, така както аз се познавам, е, че в много малки общности, не познавам за ситуацията в Антоново, но в такива селски села, съществува някаква остатъчна солидарност. Хората биха се подкрепили най-вече в трудност, най-вече по линията на семейството. Възникват в общностите нагласи към някаква форма на благотворителност, на съвместно действие, но те са още много крехки. Културата на българския преход, културата на
придобиването, на заграбването, на успеха на всяка цена, на прегазването за всякакви морални ограничения в името на този успех, културата на драматично социално разслоение е изключително лоша среда за уязвимите хора. Да си уязвим, да си беден, да си болен, да си възрастен, да си принадлежиш към някаква малцинствена група или комбинацията от тези неща те обрича на нищета. Много хора това е непоносимо. Как да разберем, че въпросният уязвим е рисков? И то толкова рисков, че ето като наистина случая в... Това вече е въпрос, защото вижте, този човек според неговите близки роднини казват, че предишната вечер е била съвсем нормална, спокойна вечер за него. Вече забравих какви точно действия е извършил. Спил една бира, казвам, не можем да знаем какво е в ума на този човек. Ние съдиме по косвени белези. В развитите общности, каквито българските категорично не са от тази гледна точка, съществува, така да се каже, много индикатори, по които може да бъде оценено рисково състояние на един човек. Това е въпрос на професионална работа. Всеки добре обучен социален работник знае какво означава оценка на риска, кога този риск е суициден, разпознава се депресията като специфично психологическо състояние, когато склонен да се самоубие. Има много ясни предписания за кризисна интервенция в такива случаи, но за да съществува тази цялата практика, трябва съответният човек или семейство да бъде по някакъв начин във връзка с компетентните какво да направи този човек? Той е напълно извън радара. Компетентният специалист струва пари, нали така? Да. А пак нашия човек дължи 5000 лева. Точно така. И това е най-вероятно този човек дори не е знал, че има кой да му помогне. Затова в обществата, в които има грижа за хората, има и грижа за хората, които са в риск. Например, ако отидете на прочутия мост в Близко, където аз често ходя, понеже учих в този град, поне от 150 години, тъй като той е на близо 200 години, това е първият висящ мост на паркинга в Брюнело, изумително постижение за времето си, има надпис: ако случайно сте решили да скочите от тук, тъй като е идеално място за самоубийство, на поне 40 метра до каньона надолу, обадете си на този телефон от добият самарянин, има кой да се погрижи за вас, има кой да ви подкрепи. Пространството на общността е наситено с такива места. Обаче тук нямаме... Традиционната общност, това е бил църква. Тук нямаме нищо подобно. И там те нахранват. Нали? Тук нямаме нищо подобно. За съжаление, да. Ние, хората трябва да създадат тези места. Значи това е единственият отговор. И това е задача не само на политиката и не само на специалистите. Тези хора, които имат претенцията да бъдат лидери в своите общности, които след няма месец, ще видим те вече са заявили като кандидат-кметове. Да, говоря за местното за изборите по общини. Част от задачата им е и крайно време това да бъде включено в политическата програма, грижа за уязвимите хора, просто като се оповести, че има кой да те изслуша, че има кой да те подкрепи. Между другото, една статистика, правена не в България, на самоубийствата и депресия, показва, че всъщност ключовият фактор да човек не е просто да остане в депресия, да премине към този стъпка, е, че се усетил тежко предадено от някой много близък. В момента, в който някой е трябвало да стои до него, да го държи за ръката, да го потупа по рамото, да му каже нещо. Не е задължително този човек да е професионалист или психолог. Този човек не е бил там по някаква причина, не го е усетил, не го е разпознал, имал е друга работа. И в този критичен момент човекът тръгва към такова разрушително. Ние нямаше да правим такава връзка между частното и общото, но ето този човек пък има семейство, има дъщеря. Това, което медиите могат да направят, понеже сме в медийна ситуация в момента, е да въведат този тип знания за хората, да назоват проблема, да обяснят каква е задачата на лидерството, защото това е проява на лидерство, да можеш да стоиш с уязвимите хора и да ги подкрепиш, да предложат решения, след което местните лидери, нали, да кажем кметовете или кандидати за общински съветници или селските кметове, ако обичат да направят карта на своята територия, да видят не само кои са техните гласоподаватели, защото това правят общо взето, какво да им обещаят, а да видят кои са онези уязвими хора, които ще имат нужда от такъв тип помощ.